Знаете, че идвам сравнително често, винаги когато ме поканят хората от ДСБ, но този път идвам за да представя номинацията ни за кмет на Шумен, господин Иван Капралов. Аз го моля да дойде до мене. Благодаря много. Благодаря много. Сега първо веднага му давам на него думата. Днес заставам пред вас, за да обявя решението си да се кандидатирам за кмет на община Шумен. Взех това решение в отговор на стотици запитвания от страна на шуменци през последните 2 години. Взех това решение с ясното съзнание, че няма да промени посоката, че натрапваният ни избор между БСП и ГЕРБ на предстоящите избори няма да промени посоката на развитие на 10-я град в България. Взех това решение, защото се чувствам готов и мога да представлявам достойно всички, които мислят като мен в органите на местната власт в Шумен. Убеден съм, че след мощното в кавички управление на кмета Красимир Костов и голата демонстрация на политическа воля от страна на ГЕРБ, всички имаме нужда от професионално управление на града без много думи и с повече полезен ефект. Имаме нужда от политика, а не игра на политика. Имаме нужда от смяна на менталитета на това управление. Имаме нужда от власт, която е способна да чува и подпомага реализацията на интересите на всички, а не да дели хората на фенски групи. Всичко това наричам политика на спокойната сила. Защото съм убеден, че доброто управление поставя на първо място интересите на хората и се развива единствено и само според законите на страната. За кандидатурата. Днес обявявам решението си да се кандидатирам за кмет на община Шумен със съзнанието, че това е една едновременно очаквана и неочаквана кандидатура. Едва ли има журналист или представител на политически активната част от Шумен, който не знае, че през последните 10 години надграждам опит и се подготвям да поема тази отговорност. Затова кандидатурата ми днес изглежда напълно очаквана, но същевременно с това силна и трудно заобиколима. За мнозина решението ми може да изглежда неочаквано или прибързано. Особено за тези, които вярват, че силата на един кмет идва от конюнктурната позиция на издигащите го партии. Тези хора добронамерено определят днешното ми решение да вляза в спора между БСП и ГЕРБ като грешка, която похабява един грижливо изграждан политически капитал. Но в политическия си път до тук никога не съм разчитал на силата на българските партии. Никога не съм харесвал недемократичния вътрешен живот на иначе призвани да градят демокрацията политически формирования. Силата на моята кандидатура идва от връзката ми с хората и вярата, че политиката е благородно занимание в полза на гражданите. Затова, очаквано или не, днес съм готов да приема работата, която стотици граждани на Шумен ми предлагаха през последните 2 години. Демокрацията е представителство. В тази кампания искам да се запозная с всеки, който възнамерява да ме упълномощи да свърша от негово име и за негова сметка работата по управлението на града. За опонентите. През последните 10 години моите възгледи са се сблъсквали нееднократно с възгледите на днешния кмет и кандидат за втори мандат Красимир Костов. Сблъсъци на възгледи и то на различни нива на управлението. За първи път обаче ще имаме честта да застанем пред шуменци открито в рамките на една кметска кампания и да конкурираме визиите си за цялостното управление на Шумен. Убеден съм, че от това състезание гражданите ще имат единствено полза и съм готов да се явя на него. На членовете и симпатизантите на ГЕРБ днес бих искал да кажа ясно. Аз не съм ви враг. Налага се да се заема с работа, която по някакви ваши причини оставихте да свърша. И още. Добрата политика събира, привлича, а не отблъсква приятели. Мислете за това в тази кампания. На всички останали опоненти желая успех и да се представят достойно, за да издигнат достойството на 10-я град и хората, които имат смелостта да претендират да го управляват. За кампанията. Днес обявявам решението си да се кандидатирам за кмет на община Шумен и да дам цялата си енергия открито, запознавайки се гражданите си с моята програма за управление. Основен компонент в нея е повече работа в Общинския съвет и по-малко за местни кметове. Планирам кампания на диалог с хората, кампания ориентирана към шуменци, а не към отделните ми опоненти. Иска ми се да дам тон и да върнем политическото говорене в неговото същностно поле, а не да руша пиар образите на останалите кандидати за кметове. Това обаче означава,
че и не очаквам да слушам единствено декларации от вида "аз съм честния" или "аз съм успешния". Днес обявявам решението си да се кандидатирам за кмет на община Шумен и призовавам съгражданите ми да подпишат по едно пълномощно. Опълномощаваме някой да свърши нашата работа, защото сме заети или се намираме надалеч. Това е лична сделка по представителство. Опълномощете ме да свърша вашата работа от ваше име, за ваша сметка и във ваша полза. В случай, че изгубя доверие, ще имате възможността публично да оттеглите предоставените пълномощия и да обезсилвате политическата ми позиция. Така е честно. А и това е демокрацията. Защото тя е представителство. В следващите месеци ще съм сред вас и ще събирам вашите пълномощи. Надявам се те да станат толкова много, че заедно да станем фаворити в тези избори още преди началото на същинската предизборна надпревара. Накрая искам да благодаря лично на онези стотици съграждани, които ме подтикваха към днешната стъпка. Да благодаря на заместник-председателя на Народното събрание Екатерина Михайлова и общинското ръководство на Демократи за силна България, които вече ме упълномощиха, връщайки вярата ми, че българската десница не е заключена в своите вътрешно-партийни рамки, а иска да слуша гражданите. С много уважение изказвам благодарност и към приятелите ми от Гергьовден, които подкрепиха желанието ми да вляза в тази кампания като надпартийна кандидатура и да търся подкрепата на широки обществени кръгове. Благодаря. Скъпи приятели, огромно е желанието ми днес да съм сред вас, но за основни проблеми ме лишават от това удоволствие. Повярвайте ми, мислено сега съм тук и пред всички искам да поздравя Иван Капралов за решението и смелостта да влезе в политическата битка на тези избори. Радвам се, че като млад човек той е с доказани качества. И в работата ми с него през 2 мандата като общински съветник, той подкрепяше това, което бе и моето верою, независимо от политическите си убеждения, за да работи за Шумен и за хората, които са ни избрали. И той работеше по този начин, въпреки че беше от друга политическа група, винаги е отстоявал интересите на гражданите. Капралов заслужава днес да му дадем шанс да работи за Шумен. И вярвам, че има волята и енергията, защото вече го е доказал. Няма да подмина и професионалните му качества, като юрист, журналист и общественик, като човек, с когото дълги години съм работил за демократичното развитие на града. Ще го подкрепям и се обръщам към всички демократично мислещи шуменци, независимо от политическите им пристрастия, да сторят същото. Нека дадем път на младите и енергичните демократично мислещи хора. С уважение и поздрави, ваш Михаил Багрянов, 9 юли 2011 година. Защо застанахме зад кандидатурата на господин Иван Капралов? Защо се обърнахме към него и отправихме тази оферта? Аз съм тук, защото имам личното задължение да бъда до него в тази кампания, защото съм част от тази идея. И ще кажа как се роди тази идея при мен. Всъщност Иван го познавах така, както познавам много от вас. Идвайки в Шумен, участвайки в пресконференции или в съответни предавания, давайки интервюта. В едно от предаванията, което бях при него, освен това, което говорихме в ефир, след това продължи разговор и извън ефир. По време на разговора, разбира се, и когато беше предаването, а и след това ми направи впечатление високата му политическа ерудираност. Знание за това какво се случва в общината и в страната. И още нещо, което не много хора знаят, а той заговори за това, за Тодор Икономов. Тодор Икономов, който е едно от големите имена на българския политически живот, позабравено, може би в Шумен не чак толкова, но някак си в днешни дни изключително важно е да се връщаме към корените си,
към корените на българския демократичен живот, на създаването на новата ни държава, към учредителите, към създателите, към Търновската конституция. И това, че Иван заговори сам за Тодор Икономов и за това, че може би трябва още нещо да направиме, за да се знае какво той е правил като дело и въобще тези хора, които са създавали българската държава след освобождението ни от турско робство, ми направи силно впечатление. Преди около година време, когато вече почнаха да наближават местните избори, разбира се, започнаха разговори в политическите сили, какво ще правим, как ще го правим, кой ще издигаме. И тогава с ръководството на ДСБ и с Васил говорихме, че е хубаво да се огледаме около нас, да не гледаме само в нас самите. Че една истинска дясна консервативна партия стъпва на традициите, но търси да пренесе опита в нови поколения и да може да поглежда и напред, залагайки на хора, които пък вече са натрупали и политически опит, а не просто така да ги вадим без да знаеме зад гърба им какво има. И тогава аз се сетих и казаха, това момче, дето ходихме, даже трудно докарвах името да си призная, но го бях запомнила, дали би се съгласил. Разбира се, след това аз няма да се спирам на как са протекли разговорите помежду им, но аз съм много доволна, че Иван се съгласи да стане кандидат. Зад него застават и ДСБ, и Гергьовден. Аз се надявам, че ще застанат още политически сили, но по-важното е да застанат демократите от Шумен. За да дадат шанс на хората от Шумен, пред тях и управлението да бъде човек, който е натрупал и политически и житейски опит и именно трупайки този опит пред очите ви е показал кой е. Аз няма да говоря кой е. Само знам, че има 2 мандата зад гърба си общински съветник. Един е пропуснал, но е свършил нещо много важно. Пак в духа на традициите и на консервативния поглед, създава семейство и едно прекрасно дете, което е тук в градината днес, което е също важна част от биографията на Иван. Още нещо за ДСБ сега да кажа, защото това е политика, с която аз се гордея, че я правиме и не виждам много да я правят. На тези предварителни отворени избори, които се проведоха за президент, кандидат за президент и кандидат за кмет на София, от ДСБ ние показахме, че макар и в ръководството да сме предимно лица, които от години сме в политическия живот, сме успяли да пренесем знанията и опита и да дадеме шанса на новото поколение. На новото поколение политици, които не са изникнали от никъде, те са се появили, вече имат своите политически и житейски биографии, което е важно, но важно е да им дадеме шанса вече те да излизат в много по-предни позиции. И тук в Шумен правим нещо такова също. Това е политика, която трайно залагаме в нея в ДСБ и тя ще продължи и на тези избори, и на следващите. Колеги, надявам се, че до тук всичко е минало гладко. От моя страна беше много дълго репетирано. Знаете, че от дълго време чакам да дойде този ден, така че понеже вие анонсирахте, че чакате да задавате много въпроси, сега вече е ваше време. Можем там, където свърши госпожа Михайлова, все пак искам малко повече по технологията на този избор. Доколко имахте ваши подготвени ученици, така да кажем, ако се послужим от вашия никнейм от миналото, защото 10 години водите един клас и накрая, когато идва вече тържеството за завършването, искате да рецитира ученик от друга паралелка. Имаше ли алтернатива Иван Капралов в рамките на ДСБ да издигнете кандидат или поради липса на други кандидати да издигате Иван Капралов? Защото го харесахме. Защото смятаме, че той има качествата да бъде кандидат и да стане кмет на Шумен. Винаги в крайна сметка се спира до един, зад който заставаме. Как точно се стига, дали е имало и други идеи, разбира се, винаги има разговори. Разбира се, има обсъждане,
но когато се вземе решението вървим по него. Така че кухнята нека да я оставим. Аз имам един малко тежък въпрос, но обещах на вас, че ще задавам тежки въпроси, защото трябва да се изследят някои неща. Защо Иван Капралов е кандидата на БСП и на Гергьовден, защо ние на синята коалиция? Аз се надявам, че може би това ще стане до момента, в който ще се регистрираме за избори. Все пак не предстои утре да се регистрираме. Много се надявам. Протягаме ръка днес към нашите партньори в СДС. Аз знам, че Иван е в добри отношения с тях. Предлагаме човек, който някак си мисля, че няма да е проблем да бъде на синята коалиция. Няма да има сблъсъка наш ли е, ваш ли е, ако щете. Което винаги съществува между партии, които са в коалиция. Може ли да допълня този отговор? Така, децевики от местна почва. Вижте, част от голямата цел на тая кандидатура в политически план е нещо, което липсва в момента в Общинския съвет. Адекватно представителство на дясно мислещите хора в Общинския съвет и в местната власт. Това липсва. Това е моята лична оценка. Това е оценка и на ръководството на Демократия за силна България и ясно заявена чрез поканата към мен да се кандидатирам и да играем заедно на тези избори. С тази оценка аз влязох в преговорите с партиите от синята коалиция. Бях поканен и влязох в тези разговори. Целта, която си поставяме, е еднаква. И СДС смята така, че трябва да има адекватно представителство на десните партии в местната власт. В тази връзка, в началото на месец май, те взеха решение на общинско ръководство, което подкрепя моята кандидатура за кмет. От тук нататък, постигането на целта изисква още две неща. Анализ на това, което сме правили досега като десница в Шумен, защо не ни се е получило по някакъв начин в местната власт и кои са персоните, които да го изиграят. Трябва да ви кажа, че тук в един момент стигнахме до въпроси, които нямат еднакво покритие, нямат еднакъв анализ. В СДС тяхният анализ е, че те са доволни от постигнатото до тук и искат да надграждат. А нашия анализ е, че трябва да предложим абсолютно нова формула за десницата, за да стигнем до адекватното представителство на десните. Тук бяхме изправени пред компромис, както за политиката, така и за персоните. И аз като кандидат за кмет не мисля, че шуменци биха харесвали кандидата за кмет да прави компромис още на първа стъпка. Не съм съгласен с такъв компромис. Затова това, което мисля, че можем да направим за единното дясно, е да съберем хората. Ако ни е трудно да съберем партиите, аз мисля, че можем да съберем хората, които мислят в дясно. Това е нашата формула, а нашето предложение, след като съм упълномощен от ръководството на ДСБ и на Гергьовден, днес се обръщам към колегите от СДС. Имате идеалния вариант да не правим цепене на кандидатурите за кмет. Просто спазете решението от май месец, останете на тази позиция и подкрепете кандидатурата за кмет. Очевидно партийният интерес, който уважавам, може да бъде постигнат и по друг начин по отношение на представителство в Общинския съд. Защо обращението е на зелени листи? Има ли някаква символика? Да. Обращението на зелени и жълти листи, и ако си спомниш, като влезеш в залата на пресконференции на Община Шумен, това е цветовете на знамето на Община Шумен. Това е символиката. Има символика. Има символика, прав си. Което е много показателно. Пак казвам, целта на кандидатурата е гражданите на Шумен, смяна на менталитета, това, което ви казах в началото, смяна на менталитета на това управление и ясно представителство на десните. В смисъл, ние се обръщаме към гражданите на Шумен и затова цветовете са насочени към знамето, а не към някакви вътрешно-партийни цветове. Странични ефекти не споделям или не съм обмислял. Обмислям един основен ефект, който 10 години го подготвям, както ви признах честно и както вие много добре знаете. И този път е съвсем сериозна заявка. В смисъл, това е сериозно заявяване на моята кандидатура за кмет. Готов съм. Дали сега е бил момента или не, сега ме помолиха хората. Наистина ме помолиха. Каква е целта? Къде смяташ да стигнеш? Колко съветници да имаш? На първо време смятам да ходя да ставам кмет. Това е целта. Още от есента си наясно, че ще се кандидатирам, което е добре. Обичам хората да са наясно. За една голяма кампания е необходимо едно така значително финансиране. Как мислиш да финансираш? Значи ти не си човек от бизнеса. Точно така.
Как мислите да финансирате вашата кампания? Често казано, още не съм говорил с подкрепящите ме партии, доколко... Да, разбира се. Не съм говорил още с подкрепящите ме партии, доколко и как ще се включат в едно финансиране на кампанията. Наистина не е стало дума за това. Аз наистина смятам, че мога да събера ресурс. Смисъл, без да съм в бизнеса. Знаеш пък, че имам много приятели в бизнеса, които ми вярват много. И мисля, че те могат да ме подкрепят в тази кампания. Още повече част от тях ме поощряват да вляза в тази кампания. И друго, което искам да подчертая, в смисъл да ви напомня, никога не съм правил скъпи кампании. От 99-та година постоянно съм по някакъв начин в изборите. Абсолютно никога не ми са били скъпи кампаниите, така че според мен така пак ще бъде. Тя ще бъде креативна, умна, с малко пари, но с ясно запомнени послания. В тази неправилна политическа математика, която винаги се прави, но тя не излиза като сметка. Гергьов Ден влиза в тези разговори, когато е участвал на някакви преговори, с 2000 гласа, които изкарва в Шумен редовно. От 99-та бяха 1000 като първо явяване, но от 2003-та нататък със сигурност изкарва 2, под 2 или над 2. Не мога да ви кажа относителната тежест на ДСБ на местни избори, тъй като те се явяваха в коалиция. Но честно казано не сме правили тази математика. И честно казано, аз бих искал да си мислим днес, и благодаря на господин Багрянов, да си мислим днес за високата отговорност на това да върнем десницата към нивата от 99-та. Това е висока цел, знам, трудно постижима. Но това е целта. Дясно мислещите хора в този град трябва да намерят своето адекватно представителство в местната власт. Аз съм човека, който мисля, че мога да го направя. Но пак се връщам на финансирането. Значи не казвам, че дясно мислещи ще финансират и ще финансира бизнеса. На предишните или по-предишните местни избори имаше точно такъв упрек по отношение на това, че билото олигархи или местни фараони си купуват политическо представителство в общински съвет. Долу-горе това ме плаши, което казваш, нали, че приятели от бизнеса биха финансирали, защото те дори ги предлагали това нещо. Значи, също какво? Аз мисля, че трябва да направи, примерно това е нещо, което и ние ще настояваме да се подготви в кампанията. Първо да е прозрачно, това да може да се вижда. Вие знаете, че по новия закон всички дарители биват публикувани и са ясни и с нисък лимит на дарение. Трябва да ви кажа, че ДСБ според отчетите на Сметната палата е изрядна организация в това отношение. Защото това е един от начините, по които се спират влиянията върху политиците. Когато даренията са в ниски суми, няма как да стане. И някой да иска, не може да ги даде, защото това е... С една дума не се плаши. И аз се надявам, че в най-скоро време ще ви кажат точно колко са решили като... Както Бела би казала, спокойно. Да не казвам аз от тяхно име все пак. Госпожа Михайлова каза, че харесала Иванка Правов като журналист. Имате ли друг харесан журналист? Вие тук си... Аз казах, че не само като журналист. Друг харесан за кмет страната имате ли? Вижте, това, че го харесах, не значи, че той щеше да стане кандидат, ако не беше харесан от местната организация. Така че отговора не е само към мен. Аз се чувствам задължена, защото съм в началото на един такъв разговор с организацията на ДСБ. Ако съм някъде в такъв разговор в страната, ще ви кажа, но не съм водила такъв разговор. Нали? Конкретно за това, което ме питате за журналист. За други професии, да. Правиме уникален. За други професии, да. Че си харесвам не само като журналист. Да, благодаря. Аз уточних, че не само като журналист, на мен ми направи политическото знание на господин Капралов в конкретния случай. Засегна въпроса, връщайки се към симпатизантите на ГЕРБ за несвършено. Кажи ли първите неща, които ти биш поправи? Значи, наистина ще ти отговоря на въпроса, без да искам да влизам в това, което ще чуете през цялата тази кампания. Но понеже говорих и се обърнах специално към симпатизантите на ГЕРБ. Знаете, че през 2009 година целият мой политически или приятелски кръг, цялата организация на Гергьов Ден тогава даде своята подкрепа на мажоритарния кандидат, на кандидатите на ГЕРБ. Спомняте се това. 2009 година. Спомняте си това. Това беше много важна стъпка. Даже ще ви припомня, че и в Демократия за силна България в последния момент господин Васил Тодоров направи също така стъпка. Това беше жеста на всички дясно мислещи хора към идващите тогава ГЕРБ с идващите тогава обещания.
ние изживяхме като дясно мислещи хора своето разочарование от тази стъпка. Както в национален мащаб, така и в местен. Затова днес съм длъжен да се явя на тези избори. Затова днес трябваше да решавам дали сега е момента или да изчакам още 4 години. Просто ние не сме представени в местната власт. Нямаше нито един дебат обществен, нито една теза в Общинския съвет, която беше защитена от групата на ГЕРБ. Най-силното нещо, което си говорим, е позицията по отношение на облигационния заем, позицията по отношение на референдума, неспособността на ГЕРБ да формулира позиция през цялата година, да изнесе дебата до край. Това са неща, които мен силно много ме активираха, че трябва да се върна в съвета. Много силно. Конкретен дебат мога да кажа, но няма да влизам в това. Но много силно тогава се замислих, че просто трябва да имаме представители, които да свършат една работа, която те не могат да свършат. Това е само една част от многото неща. Облигационния заем и дебата по отношение на това да са имали референдум или не, според мен беше, на мен лично той ме е причупил. Тогава, стоейки в залата, си казах, ще се връщам. Журналистиката ли губи или политиката печели с тази кандидатура? Днес съм готов да се разделя с една професия, която знаете, че заобичах без да ми е образование и се отдадох на нея. По-скоро това си мислех и съм готов да се разделя, защото обичам и залата на Общинския съвет. Обичам тази зала. Добър съм там.